Какви са основните архетипи в кармичната и еволюционна нумерология? В поредица от публикации ще ви споделя по няколко думи за архетипите или за числата, за да може да се ориентирате по-добре в обстановката по отношение на себе си и по отношение на това какво ви предстои. Да, има много голяма разлика дали си роден на една дата, дали жизнения път, което е сборна дата, месец и година, е определено число, или личната година. Това са много различни теми в нумерологията, но все пак може да се отговорим на някои въпроси посредством познанието на архетипите. Естествено, започваме с първото число и това е едно. Или едно, аз се раждам с главата напред, дори като погледнете единицата как е изписана, прилича на стрела. Или това е много целеустремено, активно, мъжко, марсово число, което е борбено, което иска да е лидер. Затова много често казваме за хората родени на първа дата или дата, която се редуцира до едно, че те са много проактивни. Те много често имат трудности в това да чуят останалите, просто защото в тяхната глава няма друг човек. Ами представете си, едно аз съм се родил, пътища пред мен е много, мога да ходя на където си искам, както си искам, да сменям своите идеи, своите желания и другите все още не са се родили. Няма с кой да се съобразя. Това естествено може да създава доста изпитания за хората, защото приемат лично отношението на тези, които са им близки и имат енергията на единицата. За пример, аз и моя баща и моята майка, и двамата са с нрав едно или родени на първа дата, майка ми на 10-та дата. И аз винаги съм се чувствала много наранена от тяхното поведение, защото то е било малко по-грубо, малко по-директно. Приемала съм го лично. Не, че сега не го възприемам лично, но с времето се опитвам да разбера, че това са те и няма как да се променят. Дори най-елементарният пример, когато моя баща се опитва да ми подари подарък за рождения ден и ме попита, а ти какво искаш? И аз му споделя точно и конкретно какво искам. И той отива и купува това, което на него му харесва, с идеята, че аз трябва да го възприема. Така че, мили приятели, знайки за тази енергия, няма да се чувстваме чак толкова наранени от поведението на своите близки и приятели, които я носят. Аз съм Ема, кармичен и еволюционен астролог и нумеролог с повече от 10 години практика като консултант. Ако пожелаеш, може да се свържи с мен.